да видите нещо такова. Още веднъж вашите аплодисменти за всички участници в този невероятен концерт. Фолклорен ансамбъл Тракия с главен художествен ръководител професор Даниела Ченева. Представителен фолклорен ансамбъл Слав Бойкин с ръководители Велизар Христов, Василев, Катя Башева и Божидар Стрехин. Аплодисменти за ръководителите на школите по тамбура и гадука Ваня Вълкова-Коева и Явор Тасков. Аплодисменти за най-малкият талант на акордеон Йосип Орешков. Позволете ми от мое име и от името на читалищното настоятелство да изкажем своята благодарност към всички участници, към всички вас, че присъствахте и вие тук на това прекрасно държество, на този грандиозен концерт. Позволете ни да благодарим на фолклорен ансамбъл Тракия, да им благодарим за това, че приеха нашата покана. Благодарим от сърце, пожелаваме на всички да бъдат живи и здрави, много професионални успехи, късмет и все така да ни радват. А сега бих искала да изкажа и своята благодарност към нашите спонсори, без които това тържество също нямаше да се проведе. Скъпи приятели и честито Възкресение Христово! Днес е празник за град Раковски, и тази прекрасна вечер е едно естествено украшение на този празник. Въпреки че в залата не виждам професор Ченева, аз искам от името на община Раковски да изкажа искрени благодарности за това, че те приеха нашата покана за този най-хубав християнски празник, за това, че ни поднесоха това наистина грандиозно празненство, грандиозен спектакъл. Искам да благодаря на ансамбъл Тракия, както естествено и на нашите самодейци от фолклорен ансамбъл Слав Бойкин. Желая на всички участници да сте живи и здрави, на всички вас също естествено и на всички участници много бъдещи творчески успехи и все по-често да ни гостувате. Благодаря. Честит празник, Христос Възкресе! Бъдете живи и здрави и до нови срещи!